Ако искате да привлечете вниманието на различни собственици, на различни бизнеси върху съдържание, предназначено конкретно за тях, може да използвате ето тази секция от 3 карти. Ако забелязвате, тя има заглавие, едно по-широко, почти квадратно изображение по средата, 2 по-малки отстрани, малко по-тесни, съответно заглавие и един бутон, който ни отвежда в някаква друга страница по наше желание. Тази секция в случай е използвана в страницата брандиране на обекти. Ще потърсим страницата отзад в администраторския панел. Ето я, за да видим как е направена секцията. Тя се създава от бутон нова секция и я откриваме ето тук. Нарича се For Business. Различна от секцията For Your Business, която се състои от различни каренца, колкото искате на брой четен. Тази е само 3 каренца. Ще разгледаме как изглежда. Ето я. Тя има заглавие, текст на бутон и линк на бутона. Ето го заглавието, текста на бутона и неговия линк. А всяко едно от тези каренца се създава посредством елементи. Клика се на бутона нов елемент и се попълват неговите полета. Ще разгледаме нашите съществуващи вече елементи. Ето първи елемент с административно заглавие ресторант и то съвпада с това в публичната част, качено е изображението и е сложен линк. За корица съм си сложила същото изображение, за да ми обозначава какво съм качила. Ето тук, това е корицата реално, какво съм качила в публичната част. Попълвам същото и в английската част, като тук линка отпред задължително трябва да има N. Ето е ето го този елемент. Ако кликна върху него, той ме отвежда в страницата за ресторанти. Второто каренце с по-голямата снимка е ето това. Тя трябва да е с по-различни размери. Отново имаме заглавие линк за този елемент. Ето, кликам върху линка и ме отвежда в страница кафенета. Ето го линка за кафенета. И вече третия елемент, който е за хотели, по същия начин, само че тук е сложен линк към страницата за хотелите. Можем да го видим в задната част. Ето тук. Линка за хотели, заглавие хотели, съответното изображение.